Здравейте, здравейте, пичове! Аз съм Марто БГ. И днес ще играем на Фено. Да, Фредди. Окей. Да видим. Леди Чак, не? Фредди. Попал. Шесть часа.
Минахме левела. Е, да. Оу. Втора нощ. Ужас. И далее му казах халю. Game over. Но ме пука. И ме хора, това ще е за клипа. И айде, чао. Али.